И така, зрите хора, аз съм Рид Пробег и днес играя Майнкрафт. Си продължим тук, където бяхме играли или... Не. Така... да. Или не, чакате. Ето тук, където бяхме играли с Робърт. Да се похваля, че имам нов скин. Ето го. Така. И ще е по-готин от стария. Да. Ще е добре, че малко да се ощечи или това май много силно е толкова. Не, това е много силно. И това е Shadow Fight. Добре. О, супер! Пораснал. Знам хора, че Бен фермата е тъпа, ама кога мамка му да е бе. Нямам. Тук няма да се гледам така. Чете да проверим нещо само. Да, ето. Добре. Сега. Така. Влягаме. Не се, няма да се изпал. Не знам защо смотания ротън флеш. Мен ми трябва скелет. Фак. Малко е. Добре, сега един скелет ви трябва. Аре бе. Там пак паяк. И 9 левел съм. Хора, да ви кажа, че в този сервер, където бяхме заседнали, заради тъпия крипър пада, аз го оправих. Нали, това 766, като беше умрял, там, нали, той като левна и след 3-4 дена му, не след 3-4 дена, когато, нали, свършил рождения ми ден, те се тръгнах, аз продължих да играя, нали, намерих едно такова 4 дърво от него, как се викаше това, кремък или нещо такова, кремък и едно айрон от него и го взех, нали. Направих една запалка, първо направих един крафтинг тейбъл, една запалка
и левнах и после си неща, накъде съм ги направил, ги оставих там фада. Метнах запалката е там вътре фада и не барах повече. Ще да ям, че... Не, няма да ям още. Аре, бе, няма ли някакъв смотан скелет, бе? Йо, щех да падна. Че ще проверя да има айрон. Ето обикновено те има айрон тук. На такива места има айрон. Не тук. Добре. Сега се качим без проблем. Представете си хора да ми падне. What? Уоу. Това е най-странното нещо, хора. Вижте такъв блок. Аз съм го виждал да ама до такива блокове. Това е много странно. Не знам. Няма да го чупа. Ако имах на кирка от миналия сървър, ма отбиха. Щех да го взема и да си го имам. И ако имаше и Fortune, се раздели на няколко части. Така слагам. И наистина, това имаш като Fortune, като имаш и това, да ти връща блоковете. Това ще е много готино, защото това, да вземеш един Diamond блок, вместо нали, да ти даде диамант, той ти дава 3 пъти блока, ти го слагаш, и си го щупиш. Уай! Това как са пораснали тези лияни? Много готино. Много готино е станало. Оле! Виж какво готино е станало. Това не съм го слагал аз. Сега го гледам. Аз в този сървър видяхте от 6 дена не съм влизал. А ние тогава направихме клипа. Оле майко. Той не е продължил да копа. О, да, ние не продължи. Да. Това много готино е станало тук. Бати готиното дърво. Това дърво е бати готиното, където го е направил. Защото виж кое е готино. Извинете. Тук може да се катериш по това место да... Не е нощ, нали? О, да, нощ. О, чай. Готово. Да, бе, как се ще боли, бе. Крипър! О, е! Ей! Къде отиде, бе? Скелет! Fuck you! Типа 5 стрелички само ми даде. Браво на тебе. Стреличка, ама не мога да я взема. Само той може да си я вземи. Че има ли други? Ето виж също цепна е тук. Ето и аз си взимам. Само се изхабих лъка, за да ви покажа, иначе кой това не го знае. Този клип нищо почти не направих, само убивам, че беше. Че сега ще отида да покопаем малко. Тъй. Първо няма да се хъба ранкирката, защото... Няма да се хъба, защото е важно. За Diamond. Добре, сега да влизаме да копаме. Та имам ли торчове? 6 торчове имам, добре. Става. Къде е смотаната лопата, бе? Сега тук ще копая срещу себе, казвам ви го, хора. Бах ти, задъненото място е той.
Да, мина добре, че Ровър те направи, бе. Виж колко айрон намерихме. Абе, в другия епизод, тук само нищо не правя. В другия епизод ще покупаем, защото ми се ходи здравата до туалетната и не ми се спира клипа. И без това ми се бъгне нещо паузата и не мога да го спра сега. И затова бързо са. О, фак. Тъй. От опшените е тъй. Да, това ще бъде за клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, се абонирайте, дайте един лайк и коментирайте. До другия път, хора.